Здравейте, момичета! Днес ще ви представя как правиме поддръжка с гел, като имаме не един, не два, а цели 3 счупени нокътя. Изчупени различно. Ще премахнем първо покритието, като ще видите къде има отлепване, как правиме, когато има отлепване, как го изрязваме. Приятно гледане! Може да ви направи впечатление средният нокът, той е наполовина, а другите два са изцяло счупени, така че ще използвам 2 метода на изграждане. С ножичка примахваме отчупеното, за да ни е по-лесно, и деликатно сваляме до дъно ногтичките, изрязваме с пилата, почистваме кожичките и така нататък. Ще ви прехвърля много набързо през всички процедури, за да може да видите стъпка по стъпка как работите своите ногти. Изрязваме с пилата. Ето, вече съм изрязала и премахваме материала изцяло. понеже ще скъсяваме ногтите. И продължаваме бавно и деликатно да махаме покритието, да разглеждаме ногтите и чак тогава да махнем с пила, ръчна пила, вече до самото покритие на нокътя, когато трябва да е деликатно. Заснела съм само 2-3 нокътя, така че да не ви отнема толкова много време. И да пристъпиме след малко и към кожичките. Примахваме си отново и гела. През това време наистина разглеждаме хубаво докъде може да бъде обработен нокътя. Ето как изглежда палчето, показалеца. С по-финната пила примахваме остатъка, за да не надереме прекалено много нокътя. Така нежно премахваме последните щрихи на гела. И едновременно с това оформяме. Някои от стените при точките на врастване са твърде деликатни. Затова с плавни движения премахваме тънките участъци. Ако имаме такива счупвания там, ще ги заздравяваме с акригел. Но тук нямаме нужда, така че просто премахвам материала и оформям в желаната форма. Ето и следващия нокът. Клиентката ми не идва от месец и няколко дни, затова много са израснали ногтите и затова имаме много поражения. Аз ви съветвам да идвате поне на 30, ако е само с база мек материал, на 25 до 28 дена. Важно е да правим тази поддръжка на време, защото се получават много отлепвания и много счупвания. Ето, че желаната форма е вече пред нас. Избрали сме я. И продължаваме с кожичките. Аз използвам този накрайник пламък и с него много бързичко апаратен маникюр, както виждате, с едно движение. Избутваме и повдигаме, изчистваме и още веднъж казвам, само и единствено с него премахвам кожичките. Ако е твърде влажна кожата, може да използвате и пудра, защото има и такива ръце, които много се потят. Пудрата може да бъде бебешка, няма никакъв проблем да използвате. Нокътът става почти идеално оформен, не е нужно да задълбавате или да ровите в нокътчето. И е хубаво да попитате дали им е приятна тази процедура, защото не всички я харесват.
Изчистваме нокъчето и ето така изглежда. Продължаваме с изграждането и слагаме праймер само на тези в момента, които ще изграждаме. Не е нужно да запрашаваме праймера с остатъците, които ще пилим след това. Слагаме тънката база и изпичаме за 60 секунди. Както казах, в момента работим само с 3 нокътя. Ще направим различно изграждане, защото имаме различна дължина. При едното ще използвам горни форми, ето при този средния, защото реших, че няма нужда от типсове и да го режем. Избираме си горната форма, като трябва лекичко да ми е по-голяма. Не трябва да е твърде голяма, нито да е тясна, защото материал няма изобщо да попадне върху нокътя. Избираме си подходящия акригел за цвета, който ще слагаме след това, а нашия ще е бял. Затова избрахме прозрачен акригел. Оформяме си топчето, взимаме си след малко фенера за изграждане, с който правя и този модел изграждане и типса, който след малко ще... Ето е лампичката, която винаги ми е под ръка. Малко над лампата вече поглеждам позиционирането, обръщам ръката, оформям преди да сложа под лампата и след това вече запечатвам, за да няма разтичане. Не знам защо на мен така ми дойде в този момент. Не винаги правя по този начин. Някой път отгоре, друг път отдолу и ето какво се получи. Перфектен нокът. Премахваме лепкавия слой с спирт и изпилваме естествено върху прахоловителя. Според мен нокъчето се получи много готино. Сега ще го видите. На всичкото отгоре, когато имаме и нокъче отдолу, той помага за здравината. Перфектно се е слял с акригела и няма нужда да го пилите. Единствено остатъците от акригела може да изпилите отдолу, за да изглежда като естествен нокът. Оформяме, мериме с другия нокът, както виждате, и се получава перфектно. Много обичам да има нокът отдолу, който да подпомага за здравина нокъчето. Даже не се и налагаше да изчистваме с накрайник. Ето тук измерваме дължинката и продължаваме да оформяме. Много е важно материалите, които ползвате като цветове, да съответстват с желанието на клиента. Затова клиента трябва да го е изправил много по-рано, преди да сложим бази, гелове или акригелове. Стремим се максимално да улесним нашата работа. Точно и за това премахнахме предишния гел изцяло, защото беше доста шарен. Бял имаше, розов имаше, кафеникъв имаше. Ето сега изграждане с типс. Предварително съм си избрала формата. Аз лично си изрязвам на няколко милиметра от кутикулата, за да не ми пречи при изпилването. Не искам да получава дискомфорт клиента. Тук ми е по-важно отгоре да станат нещата, за да ги гледам и след това мога да изпиля отдолу по същия начин. Ето виждате как вместо пинцета с пръстчетата се защипвам и отстрани. Както казваме, пинваме го, за да не се получи твърде широк нокът. Малко трудно става и отгоре и отстрани да го държиме, но за няколко секунди нищо няма да ни попречи да го направиме, за да изглеждат по-естествено ногтите. Отрязваме и от тук нататък продължаваме с пиленето и оформянето на ногтите.
Отново със същата пила започваме, като се стараеме в страничните две линии да се прилее с нокътя. Не искам да има никаква разлика, никакви остатъци от прах. Много ми е важно там точно да е перфектно. Оттам нататъка с гела или с каквото и да слагате там, ще стане като с естествен нокът. Тук базата отново е лате, светличка, близо до телесната, така че мисля, че е уникална. А с какво ги закрепям? Това е каучукова основа. Никакъв вреден материал, като лепила и така нататък. Каучуковата основа е много полезна, защото ние слагаме при обикновен маникюр. Не разваляме ногтите по никакъв начин на клиента, така че ако сме ги сложили правилно, ще издържат няколко месеца, докато израстат, естествено. Има достатъчно място за израстване на нокътя, има достатъчно и за укрепване. Това е. Отгоре надраскваме нокътната плочка. Не съм снимала обаче поставянето на гела, така че ще видите само крайния резултат. Тут нататъка вече поставям ултрабонд на всички ногти, втривам база и след това слагам гел и декорациите, които избрахме, са панделки. Като за панделките малко ги изпилихме отдолу, за да станат по-облички в нокътя. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ако го харесвате, може да дадете палче нагоре, за да продължа да правя такива обучителни видеа с няколко трика от мен. Ето ги ногтичките. Станаха много нежни и аз даже не виждам кой беше изграден и по какъв начин.